Здравей, България! Да очакваме ли коледни бонуси, а да очакваме ли по-високи заплати през следващата година? Отговор на въпроса в рубриката На твоя страна с Жоро Георгиев сега. Вики, здравей, добро утро и от мен. Днес ще се движим крачка напред пред трудовия пазар. Специално за нова бизнесът разкрива плановете си за всички работещи. На къде ще тръгнат доходите ни през 2018? Кои ще са най-търсените професии и за кои от тях работодателите са готови да платят космически заплати? Ако в следващите месеци ви предстоят да търсите нова работа, останете с нас, тъй като в На твоя страна сме подготвили полезна информация и за вас. Сега обаче в данните ще ни ориентира Цветан Симеонов от Българската търговско-промишлена палата. Добро утро, здравейте. Вас. Всъщност палатата ни помогна и с проучването и изготви тези данни за нас. Господин Симеонов, най-важният въпрос всъщност сега е: ще растат ли заплатите ни през следващата година? Какво показват нагласите на бизнеса? Нагласите на бизнеса са доста положителни. Те са в унисон с предвиждания по-висок ръст през следващата година на икономиката. Повече от половината предвиждат увеличение. Виждаме 51%. Както е видно от 51% предвиждат увеличение на заплатите, 17% нямат възможност за това, а 2% ще ги намалят. Това е сериозен сигнал към уния фирми, които не се справят добре. Виждаме, че немалък е процента на работодателите, които се колебаят. Възможно ли е повече, по-голяма част от бизнеса да дигне доходите ни? По начина, по който постъпват в други години, считаме, че тия 28% ще се разделят след това в съотношение 51:2, т.е. една по-голяма част от тия 28% ще се насочат към дигане на заплата. Може би чакват годишните си отчети тази част от бизнеса. И чакват годишните отчети, защото без това е трудно. С колко обаче е ще растат доходите ни? Да погледнем и следващата графика. Какъв ще е процента на ръст на доходите? Виждаме до 10% ръст, т.е. по-малък ръст, планират по-голямата част от бизнеса. Скромно от гледна точка на работниците е повишението, което се предвижда в преобладаващата част от фирмите, но това е доста добре на фона на това, че през следващата година не се очаква сериозна инфлация и все пак реалният ръст ще бъде доста по-висок. Тоест ще усетим това увеличение по джоба си? Ще се усети върху джоба си. Разбира се, ще има фирми с по-добро представяне. 20%. Виждаме обаче минимален е процент на работодателите, които ще ни зарадат с по-сериозен скок в доходите, около 20%. Така е и в икономическата среда. Много малко са фирмите, които са с доста голям скок в печалба. Кои са причините, които водят до ръст на доходите? Това също е важно да кажем. Причините са основно по-доброто представяне на фирми, повечето пазари, които се използват, тези, които са инвестирали в иновации и не зависят толкова от липсата на работници, защото са повишили производителността. В кои сектори всъщност ще видим този ръст най-сериозен? Това са промишленост, IT, телекомуникации, недвижими имоти и търговия. Да погледнем и към две конкретни професии, за да ни кажете всъщност реално какъв ще бъде ръста, да погледнем следващата графика и да вземем един квалифициран служител, например програмист. Да, да вземем в IT сектора и в строителството. Добре, по-ниско квалифициран на служител. При по-ниско квалифицираните в момента е около 850. Говорим лева, за средна заплата, средна в заплата в колко ще бъде бранша строителство. Година? Ако приемем, че болшинството ще бъде с 10%, очакваме около 930 лева да стигне през следващата година средната работна заплата в строителство. 150 до 930 заплати. И респективно в IT сектора, нека да го наречем, защото там се отчита и IT, и телекомуникации. Там, ако приемем, че сега е около 2500 лева средната работна заплата, през следващата година очакваме, ако добавим още 10%, 250, ще бъде около 2800. Да погледнем към заетостта обаче, за тези служители, които ще търсят промяна на работата или тези, които нямат работа в момента, виждаме 38,4% планират да наемат нови работници, около 6% ще съкращават работници. Да видим къде ще е най-сериозен дефицитът на кадри, да покажем всъщност по сектори, ако погледнем, да. Най-сериозен ще е ръстът къде, да видим следващата графика. Най-сериозен ще бъде в производство на автомобил, IT и аутсорсинг, известно е. Това са все сектори, които са с много добър имидж в чужбина и инвеститори, които вече са инвестирали тук, смятат и възнамеряват да разширят своите инвестиции. Производство на метални изделия, оптика и компютърна техника. Кои са най-търсените професии през новата година и готов ли е бизнеса да даде наистина космически заплати за някои от позициите?
Космически заплати е много оптимистично, защото няма да е космически нито ръста на икономиката, нито ръста на отделните предприятия. Те са реални, в реални цифри. Ето виждаме кои ще бъдат най-търсените професии. И за това очакванията са в IT сектора и аутсорсинга, туризма заради очаквания ръст на туристите, строителството, което напоследък ще се търсят общи работници в сферата на транспорта, международни шофьори. Добре, предлагам ви сега да отидем в Димитровград, за да ви покажем всъщност какви трудности среща бизнесът при наемането на нови работници, а след това е много важно, ще има ли коледни бонуси. От ръцете на шивачките в този димитровградски цех до лъскавите витрини на европейските столици. Хиляди луксозни чанти, произведени тук, се изнасят към Белгия, Франция и Швейцария. Пазар има, работа също, но не и кой да я върши, разказва собственикът Пламен Цонев. Сега във фабриката му работят 320 души. Виждате празния цех, който е тук. Липсата е от порядъка между 60 и 100 човека. Абсолютна липса на работна ръка. Имаме нужда от машинни инженери, от софтуеристи, от шивачи. Отидете в бюрата по труда и вижте колко хора в момента получават помощи за безработица. Битката му за намиране на работници завършва без успех. Не намира обаче причината, тъй като нито изискванията към новите във фабриката са високи, нито заплатите ниски. Точно обратното, над средните за региона. 750, 850, 950, 1050. Това са четири категории в зависимост от квалификацията. Най-слабият работник при нас е 750, който на практика, повярвайте ми, не е мозъчен хирург. За да проверим, влизаме в цеховете. Заедно с Пламен Цонев ще покажем работата на всеки един от служителите. Първо на така наречените ръчници. Техните заплати са най-ниски – 750 лева. Това са ръчни операции, които може да ги прави всеки един човек. Ето това момиче е на 3 месеца и в момента погледнете как боядис. Погледнете я. Тя няма начин да не върви напред. А пътят напред е бърз. Работата на всеки тук се оценява 5 пъти на месец и при добри резултати заплатата бързо тръгва нагоре. Светлана, колко месеца стана Свет? От 3 години и половина. Коя категория си в момента? На 950. Но тя е една много сръчна и много чевръста жена. Влизаме и при шивачките. Заплатите при тях са 1050 лева, но и те не се оказват атрактивни. Всеки се преценя вече. Иначе не е трудно. През последните 3 години всеки работещ е взел 30-40% отгоре, а амбициите на работодателя е да вдигне заплатите им поне с толкова и през следващите 3. Една шивачка, това ми е на мене мечта, при нас квалифицирана да взима 1500 лева. За да напълни празните цехове, Пламен е готов да найма и хора без никакъв опит. Две ръце, една глава и два крака. Това търсим. Не се майтап. А опит трупат тук, в учебния център на фабриката. Докато учат основните правила на шева и кройката, получават 500 лева заплата и ваучери за храна. Започват от най-елементарните манипулации. Добрите заплати, модерната техника и обученията също не успявали да задържат работниците. Смята се, че този, който работи, е глупак. Не им се работи. А само това обяснение. Иначе, изкарали курсове? И на втория ден не може да го настигнем, да му върнем книжка. Това, което го снимате тук, са само част от невзетите трудови книжки на хора, които просто са си взели чантичката и си тръгнали, без да напишат молба за напускане. С безплатен транспорт се опитва да привлече и работници извън града, от Симеоновград, Харманли, Хасково и селата до Стара Загора. За сега обаче има само една молба за работа. Толкова за дългосрочните планове на бизнеса, идват празници и всеки от нас очаква да разбере, ще получи ли коледни бонуси. Господин Симеон, какво показва вашето проучване? Ще получим ли бонуси за празниците? Да, една голяма част от бизнеса, почти 70%, предвиждат да раздават бонуси. 20% са ясни, с ясна невъзможност да го направят. 17% още не са се определили. Какъв ще бъде размерът на бонусите, които ще получим? Размерът на бонусите е до 500 лева. Най-често срещания размер, това е 87% от случаите, между 500 и 1000 лева. 9% са предвиждат. Малка част от работодателите ще ни зарадат с по-големи бонуси. От какво обаче ще зависи размерът на бонусите? Какво показват данните? Данните показват, че размер на бонусите някои от фирмите ще, и то голяма част, близо 50%, 47% ще предвидят една сума, еднаква за всички. В другата част обаче също толкова процента предвиждат
това да зависи от конкретните резултати. На финал за едно изречение ще ви помоля. Очакваме ли зелена светлина за бизнеса и съответно за работещите през новата година? Очакваме зелена светлина, очакваме да има възможност и за по-лесно внос на работна сила. Очакваме също така и да се възползват от всички възможности, които Търговска палата ще им предостави през следващата година. Един ден преди премиерите да се срещнат в Белград, го направиха Балканските палати, Асоциация на Балканските палати. За следващата година предвиждаме серия от мероприятия, които ще бъдат огромен шанс за бизнеса. Шанс за бизнеса, добре. Благодарим ви много, наистина, оптимистични сигнали от страна на бизнеса, а вашите предложения и теми пък очакваме на имейла и фейсбук страницата на рубриката На твоя страна. Останете със Здраве България!